Токкеби. Живял едно време в малко корейско село много умен старец. Всички го уважавали и се допитвали до него. Настанали обаче трудни за селото времена. Огромен Токкеби, корейски гоблин, изяждал храната и животните на селяните. Така нашия старец останал и той без храна и решил да намери въпросния Токкеби. Седнал той на един пън и го зачакал. Скоро след това гоблина наистина се е появил и той му рекал: хайде да се обзалагаме. Всеки ще зададе въпрос и който не успее да отговори правилно, ще изпълни желание на другия. Какво ще кажеш? На което Токкеби отговори: така да бъде. Тогава аз ще задам първия въпрос. Опитай да отгаднеш. Колко корита с вода има в тази река, дето я виждаш? Ей там. Старецът се замислил, но бързо отвърнал: едно корито, което е достатъчно голямо да поеме цялата река. Умният старец отгаднал правилно и сега той задал своя въпрос на гоблина. Какво ще направя сега според теб? Ще седна или ще стоя прав? Без значение колко мислил Токкеби, не можел да отговори на този въпрос. Защото ако кажел, че ще седне, стареца щял да стане. А ако кажел, че ще стои прав, той пък щял да седне. След известно време гоблина рекал: добре, загубих. Кажи какво искаш от мен. Искам да живея добре и да имам храна в изобилие до края на живота си. Токкеби изпълнил желанието на стареца, донесъл му голяма купчина със злато, изпарил се як един засрамен и никога вече не стъпил в селото. Мили деца, хареса ли ви приказката? Отговорете с не, ако ви е харесала, защото не на корейски значи да. И така, хареса ли ви? Не! И така, до следващия път. Аньон! Аньон!